Здравейте хора, аз съм Тедо Бегенис. Аз видеогеймър. Гледам, но преди бях преди бях Тедо БГ и стикнах само така и както и да е. И както виждате, сега е 9 часа и 22 минути. Но просто и след малко ще лягам, защото утре много рано почвам. И както да е, искам да направя giveaway за мой GFX пак. И това. И още един. Двата ми GFX пака ще ги направя за giveaway. За когато направя 70 или 90 сабскрайбера, тогава ще го дам. За да се запишете, основното нещо трябва е един ресурс пак тук. Тук Sony Vegas, както и да е. Тук хора имам един сервер. Утре ще има клип, който се върна даскало. После ще го видя, подясно него. Трябва да, чакайте, ще направя един лист пак. Аз така го наричам, лист пак, но както и да е. Сега, сега, например, пишете, вижте сега, пишете запис, Skype и, например, пиша моя в едно. И ето хора. Ето, това трябва да напишете, запис, Skype и вашия Skype. И ако не чуете телевизора, съжалявам, но просто съм се го пуснал. Както казах, след малко ще лягам и затова ще го направя сега за бързо клипа. И ето, сега ще го разглеждам. И ето е първо сервера да го видим, защото го взех от един сервер PvPD. Като видя нещо хубаво, ще се върна пак. И хора, целият сервер е бъгнат. Уоу! Но спална ще го видя после. Чакайте сега, да видя кое е бъгнат. Group Manager няма. Един фъра ще ми даде Magic PvP един сервер, може, не знам. Но ще има такъв нов сервер, Magic PvP. Сега да видим кое е бъгнатото в това. Сега бъгнатото е Kitus. Не е това. Не това, чакайте хора. Това е бъгнато Брок. Ще е Брок. Трябва после да видя от нея така се попраша. Брока, отвори се. Трябва да го направя отвори. Хаджи, затвор саме. Хаджи. Хора, ще изчакаме малко, защото малко като снимаме милаги. Но вече има и не милаги чак толкова колкото преди. Защото преди много повече милаги от по-другите ми клипове. Сега да видим. Сега отваряме да видим кое е бъгнатото. Кое е бъгнато толкова много. Сега да видим кое е бъгнатото. Хайде махайца, бе. Както и да е. Сега кое е бъгнато? Китове да е сигурно. Не, нищо не е бъгнато. Хора, някой направо ма измайтапил. Оня, който му го даде ма измайтапил. Уоу. Но спална. Много хора са влизали преди. Тук са инфрата.
И хора... Сега хора... Аз бях TED.BG, това беше гивалая за това за GFX, за двата мои GFX пака. И до скоро, и до следващият клип. И утре, както и да е, до утре ще снимам пак клип, но в някой, в един сервер. Но както и да е, аз бях TED.BG и до скоро.